сумира. Сумирата ми е паднала гол 4, Силвър 4 пак. Не влиза в играта. Не, бе. Паднала Силвър 4 просто дропира. Пича. Демолшн чак. Яко. Беше Силвър 3. Сега взема да игра и остане. Ама се намира в чемпиони роли. Не знам какво ми се игра. Не игра, мога да вкараш, че чил мидлейнер, пък пъхлен кран контрол за Fortnite. Скоро ви е бело, имам 30 и... Скоро ви е бело, имам 31 игри, знаеш колко уинрите имам? 32. 31 игри, 32 уинрейт. Виж, че ги правите. Трябва да са уинрейти, бе, от... И сега, ако ти дава много ЛП, най-вероятно не, Не бе, дава си ми нормално. Мисля, то ми дава по 24, 25. Нещо такова, средно положение. средно положение. 20 ЛП е по-добре от 16. Да. Даже доста по-добре. Ама е сега, сутринта, с две игри дигнах 50 ОП, изиграх още една игра и ми даде 24. И аз сега май трябва да изигра две игри вместо една. Което е шита. Ай, Вики. Знаеш какво? Не си погледнах съмънаритата. Знаеш какво игра? Играя с Слоу и Игнайт. Тристана. Бой, поне имаш дабъл, вместо път. Да. Виж, не е толкова зле, реално като джъмпнеш на някой, че му смерти живота, не мога да ти набия много ден. Не е чак такова умиране. Може и да е по-добре. Паната ми свърча ни се виде на криво, като я игнайтнах и екзоснах. Това е да се намира някакъв чемпион. Няма да играе. Something tell me I need master once again. Ай. Изглеждаме по-хубаво, толкова да Мастерито ми трол пиква. Ай. Какво пиква? Давай. Тъга прави някакви глупости. Скочи на тоя. На Лейсин, който е на дрижка. И... трябваше да беква. Добре, че поне не умре.
можеш да я спасиш така. Ти не можеш да я спасиш така. Колево ми се отключва зомбите. Не смешно като игра с тия панди, вероятно му се бърсаш кембет. Нали? Actually не е ли Death Knight панда? Ай, ай. Ай, Кембет му прави като воден басейн, не го е. ето брат, аз тука правя 2 кила. Лисина идва. Правя 1 кил. Дианата идва, брат. Бах ти от кога има 2 джингъла, не знам, ама аз виждам, че джингъл е мидлейнър единия. Направо си нелегално. Да, легално, ама за някой пене на два. Това митлейнара не идва рейта. Не, пита си хуя. Техният мидлейнър е Диана, моят мидлейнър е Вейгър. Вейгър си остави фарма и лейна, кога и аз се оженим. Има нещо верно. Гледай бе. Гледай бе. Божи, помогни. Стига бе, къв толи син пак. Тука. Айде. Друсачката, брат. Не си го издрусах току-що. Ще правиш така. Защото преди малко ни направи мене 2 в 1. Защото бехме на малко хелт с сапорта ми. И сега трябваше да му върна услугата. Сес. Нека. Я да не съм длъжен бе. Много маза да съм длъжен на някой. И аз за да не съм длъжен. Припук. Иди да отдрусваш хората така. После, че взема да почна да те ганкват яко. То вече бе ганкаха джунглата, мида и джунглата пак. Така че няма на къде да отиваме повече. Няма И така Вейгър се отказа от мида. Пълна да не го манчот, бе. Не! То е 1-0. Она взе 1 кил, взе по 1 кил от ботлейна. Защото не си даде СС го пак. И не дойде. Somebody in a trouble. Ама сега тя отдруса джунглата ни. И тъй като стане... Аз се ръкавам заповядайте, че ви е бе майката. Само изчакайте. Яко секс на майки в лятна нощ. Дианата е 4-0. Дианата ще ви секса, бе.
Бати Дианата ще ни везне един път и няма да ни пусне да излезнем. Ще ви е бе до смърт. О, да. О, да влиза надълбоко. Целия, сух, без вазелин. Кривогледи. Еми да го фидват още малко, ад. Той умник още да не си дава СС и GG. Я блин. Съм се енчант на момиче с уроните. Трябва да се върна да си намеря къде да търся това. Той точно. Идиата пак ганква! И той пак не дава СС. Ти са всичко за прането, бе. Мъдърки, къде. Поне си дай. Не ме интересува да ги помагаш, не ме интересува да ги идваш. Интересува ме да дадеш едно сиси. Това не каза хила, ма съм unholy motherfucker. Kill. О, двусалка. Друзание. Стига, бе. Ой. Бате, двусалка на наза. Да. А мастерито е пълен скръп. И под къпът не играш яйцата. От когато ме пуска аутофил, защото не знам защо ме пуска аутофил напоследък много често. Буквално съм служил жил джънгъл и мид, то ми дава АДЦ. Логиката не род, Тео ми обясни. Верно си е. Е тъпо да се не чуеш. Просто пазете от един ултимейт на Miss Fortune, бе, толкова ли е трудно да се пазите от един ултимейт на Miss Fortune. Там се бе, доста трудно е, доста бе. Личи. Буквално личи. Или майната, тя ще го вземе този кил. Този кил си е мой. Айде. Не е първа кола, фак. Мастери. Кулата ли бе? Мастери! Майко боже миличко, опази.
Мис Форча става 4-1. Супер. Мистер Ватки. Бате, как мастери не мога бие Диана, бе. Подобно му е на детето. И, се, и ще се върне за кю. Майко мила, опази. Е така слушайте, ще почне да инфа. Той вече инчва. Почне да инфа съзнателно. Чакай, това не е ли съзнателно? Майко, бой. Това Майко. е скилише в момента. Боже господи. О, боже господи. Чак, че дигнах кръвно. Като ми вика, яш повече с ниско кръвно. И аз съм някакъв, окей, тук, що дигнах бързо кръвно. Да, несъзнателно филм. Ти да видиш съзнателния филм. Трябва да си умиране отгоре. Майко мила. Буквално майко мила. Какъв шанс. М-м. Буквално, какъв е шанс? Доста голям, доста голям. Би си путката майка, бе, мастери. Не път ти ми вземеш кил. Дай един кил на детето. Аз се е бел до 1-3. Да си вземе смичук. Добре, коя линия да играм? Ти докато избереш изобщо кой герой ще играеш, ти ще стартнеш 5 пъти, ще ливнеш 5 пъти, защото не можеш да си избереш герой. И не знам какво да играе. Аз принципно се игра именно, си ми няма да игра. Що е, нали, Hard Smash, Yumi, еди си какво? Това е чил гевек, колко да си... Това ще игрите да не те демо. Искаш да дигнеш, има да дигне. Помни ме ние легенди, където ти и Еди ми обяснявахте колко силно е Юми. Ще е добро, ама малко трябва да и примей, за да утилизираш пауъра, нали? Аз какво ти казах да не вярваш на съотборници? Да. Ама иде бе, ти си чаленджер, там не трябва да се слаби. Да, ние на 10-та минута се предават. Не, на мето има 2 кила, 2 отбор има 0, ай сарендър 15 да. Ти ако си мислиш, че уния са трайхард. О, викаш, в моята дивизия са по-трайхард, колкото уния там. Вашите игри продължават по 40 минути. Тя, като са видели, че не отива на добре, от 10-та минута вече 15-та са арена. Баго. Няма се по да обръщат. Ами да ти кажа, там в много малко шансове мога да обърне, защото
Уния вече като са взели някакво предимство, знаят как да го не изгубят. Ясно. Знаят къде да натиснат, кога да правят нещо. И затова тук игрите са по-забавни тук. Да, аз казвам, че е по-фън, това не е. В по-фън, ама искам поне да си взимам сега на сплита разни глупости. Като съм голд. Ами дигни по-голяма дивизия от Клаудбет, бе, да видиш колко не е фън. Аз първо да дигна нея. Па по-ще мислим за други. Това да трябва да убираш всеки 1 милион всеки уейв. Да гледаш да не те прецака, умреш ли един път. Вече да не можеш да се върнеш на линията. Баго. Умреш ли 2 пъти, значи за тебе играта е приключва. Ти долния лен няма може да прилежи. Как си излезнал пред кулата си умрял. Както не си излезнал, не си дигнал повече лева. Абюзвате на мага, разбира. И третия е готинко такова. Адвантеджа, брат, изгубиш ли си го, ти да се игра. Най-вероятно няма да се върнеш повече. Ако някой друг не направи нещо, много малко вероятно е да те изтърват, че ти да направиш нещо. Не знам, аз в момента уния си на бара, аз си взимам Nexus кули, сбутах си ботли, бате. В смисъл аз гендвам в момента. Аз вече много не вярвам на тия клипчета, дето он ги снимаше с уния шашавите тактики, като Warwick саппорта, нали го знаеш? Да. Да. Он направи клипче за то нашия Nasus Mid Lane, ало. Аз играх с този човек, брат. Да знаеш, че Nasus Mid не играх, само това ще кажа. Чакай, какво? Мисля, той играе нас Смит, ама не играе нас Смит. Играе нас Смит в други акаунти. Не играе Nasus Mid, брат. Не знам оня какво са правили в оня клип, ама той Nasus Mid не играе си Nasus топле. Ясно. Тия клипчета на оня са бахи ментет. Ми случва. Брата, изпуснаха ме за 1 минута за да правят баран, защото нашите и техните се сбиха на баран. Избутах инхибидър кубък, инхибидър и 2 Nexus кули. Не знам, буквално съм на един бекдор от това да приключа играта. Не, вярвай на такива клипчета страна. Няма. Имаше... Ще играш бата Nasus Mid, нали опи? Какъв Nasus Mid, бе, брат? Това не е вот. Ти играй Nasus топле. Преди една седмица он е качил клипче на Nasus Mid Lane, има 2 акаунта, Challenger, ранк 1 и ранк 2. Минуално ще си играе Nasus топле.